Казвам се Емил Петков, живея в България и съм тук да ви запозная с най-новата възможност за цял един живот. Тук сме за да говоря, да ви представя продуктите на компанията TalkFusion, най-съвременни видеокомуникационни продукти. Тук съм за да ви разкажа как вие лично, използвайки прости стъпки, може да достигнете до едни сериозни доходи. Всъщност ще говорим и дори за 6-цифрени суми. Знам, че у мнозина главите просто не могат да приемат такава информация, но няма значение. Такава е истината. TalkFusion в превод означава общуване, което обединява. Всички вие знаете Фейсбук и революцията, която той направи в общуването на хората в планетарен мащаб. Всъщност начало бяха вестниците, после беше радиото, телевизията, интернет и след това се появи Фейсбук. В момента почти 1 милиард човека са във Фейсбук. Същата революция, само че в новата вълна на видеокомуникационното общуване в планетарен мащаб, прави нашата компания TalkFusion. Ние в момента сме в века на видеото. През 2015 година, по данни на компании, които се занимават с такива изследвания, над 90% от трафика на общуване, изобщо трафика в интернет ще бъде с видео. Тази индустрия в момента се развива с шеметна скорост и всички, които работят в нея, ще направят цели състояния. Сега ще пусна едно кратко фактологическо филмче, за да видите по-подробно всички тези неща и ще продължим нататък. И така, вие видяхте фактите. Видеото е следващата вълна, която ще залее света, не само в интернет, изобщо, така че от вас зависи дали ще яхнете или ще останете под вълната. Какво предлага компанията TalkFusion? Съвършени комуникационни продукти, които са бързи, лесни за използване, много достъпни, професионални са и забавни. Сега ще разгледаме малко по малко всеки отделен продукт, за да видите за кой иде реч. Първо, ние имаме технологии, които дават нови възможности. Сега, например, вместо да пишете скучни черно-бели писма, вие може да изпратите видео на имейл на всеки ваш близък, познат или клиент, като използвате тези красиви рамки, които имаме ние тук. Над 1000 различни видове имаме готови, може да си направите своя, зареждате го, кликвате един път и то отива директно на имейла на човека, на който вие сте искали. Може да изпращате от 1000 до 25 000 такива само с едно кликване. Представете, че имате 800 партньора или клиента, или познати, на които искате да кажем, ако са ви клиенти, да им направите някакво ново бизнес предложение или промоционална стъпка, ако са приятели да ги поздравите с някакъв празник, било то Нова година, 8 марта или нещо подобно. Как ще го направите? Изпращайки СМС, използвайки факс или пишейки, както казахме, черно-бели съобщения или нещо друго. Това всичко вече е остаряло. Сложете едно ярко хубаво видео, да независимо дали е ваше или сте си приготвили предварително, използвате на тези рамки и штрак с едно кликване, вие сте там. Имаме също и видеобюлетин. Видеобюлетинът позволява вие да си направите един собствен вестник. Видеовестник, в който освен рамките, снимките и текста, вие отново може да сложите видео и отново да го изпратите по същия начин на обикновен имейл навсякъде по света и на всеки, на когото вие пожелаете. Трак с едно кликване и вече всички са там.
Обикновеният ползвател, средният ползвател на интернет, се отваря почтата между 6 и 7 пъти в денонощието. Това означава, че той при всички положения ще види информацията, която вие сте му изпратили. Затова видеоимейлинга е един от най-главните начини за правене на бизнеса, и не само за оповестяване, даване информация на близки и познати. Освен това, в почтите няма реклами и друга отлична информация, и цялото, така да се каже, внимание на човека е съсредоточено върху това, което вие му изпращате. Тоест ефектът е много по-голям. Може да използвате вече всички, да организирате, т.е. да изработвате и изпращате веднага, моментално тези прекрасни инструменти, видеоимейла и видеобюлетина, дори без да се прибирате дома, използвайки нашето приложение Fusion on Go, и което дава възможност на всички съвременни устройства, като смартфони, iPhone, iPad, Android, да го направите в движение и да го изпратите веднага. Продължаваме нататък. Имате нужда да общувате с хората по целия свят. И кой няма? Всички имате. И хората обикновено, вече сега света е така пръснат, че имаме много близки, познати, клиенти, партньори по цял свят. Освен това, дори да сте на другия край на света, вие може да контролирате спокойно вашия бизнес в видеорежим, в реално време. Вие може да общувате също своите близки и познати по същия начин. Няма нужда да има допълнителни такива програми, които вашите близки и познати трябва да слагат на своите компютъри, да могат да го гледат. И най-важното, че това е открита система. Те дори не трябва да имат този продукт. Вие организирате, каните ги и може неограничено количество хора да присъстват, които вие решите да поканите, да присъстват и да участват в целия този бизнес. Дори да не е бизнес, а просто общуване, няма никакво значение. Вие преценявате кога как да поканите. Използвайте живото излъчване. Това е вашия собствен телевизионен канал. Вие тук може също на неограничено количество по света в видео режим, как да го кажем, в онлайн време да излъчите каквото си пожелаете. Вие може да излъчите примерно кръщене, рожден ден или сватба, до военен парад, примерно конкурс за мис свят или дори коронация. Сложете само камера към нашата технология и излъчвайте на колкото искате. Може да излъчите на определен кръг хора, които вече избрали, или пък на целия свят. Няма никакво значение. Тоест, вие си имате собствена ваша телевизия. На кого е необходимо това? Това е необходимо на преподаватели, на университети, на бизнеса, защото по този начин могат не само да го контролират, но и да дават указания и лично да участват в него, на банките, на хора, които дават консултации и прочи услуги. Но вижте колко също има още един момент. Това е за всеки човек, който дори да нямате собствен бизнес, вие например обичате да рисувате или да готвите. Вместо да обяснявате, да показвате снимки и да описвате кое как се прави, примерно как се постига тази светосенка, или как се слага тази подправка и кога, как варейки нещо се получава, вие можете да покажете целият процес в живо време. Най-доброто от всичко е, че не ви трябва това да бъде инсталирано на вашия компютър, на вашето устройство. Дори да се намирате в друг град или в друг дом или изобщо на друго място, вие може от всеки един компютър да влезете и да извършите запланираната среща или излъчване, или дори да го направите от телефона си. Така, имаме един инструмент, ето този, който се нарича регистрационна форма, формуляр за абонамент в интернет. Ние си го наричаме на шега пръксмокачка за клиенти. Тоест, това е като един телефон, който ви добавя и ви намира и ви добавя нови клиенти, партньори, защо не и самишленици, в зависимост от това, което се занимавате в интернет. Той е свързан веднага с този друг автоматичния видеосекретар, който дава информация на човека, който е попаднал в вашата фония информационна, моментално. Представете си, че в 3 часа посред нощ той е случайно влязъл на вашия сайт, видяла ето това ваше предложение да получи допълнителна информация или да провери защо, как или да зададе въпрос. И в момента, в който той кликне да получи информация, се включва автосекретаря и получава ето това предварително приготвено от вас красиво отново видео, сложено в тази рамка. Там вие в първото видео, примерно, може да го поздравите, някакъв поздрав, второто да му направите някакво бизнес предложение или отстъпка, по-нататък може да давате безплатни съвети, указания и така нататък. Тоест, вие по този начин може да развивате своя бизнес, своя марка или дори самите себе си да направите марка в интернет и своите умения, дори да нямате собствен бизнес. Използвате Fusion Wall, това е, как да го кажа, нещо като видео шоурум, както е модерно сега да се казва. Тоест, вместо да слагате на различни места в интернет видеоте, да се опитате да ги съберете по някакъв начин, съберете всичко на едно място, слагайте неограничено количество видео, правете неограничено количество стени, дайте възможност на хората да ги гледат неограничено от всякъде. Както казахме, това е открит продукт, всеки може да го използва.
Рекламирайте се масово и мощно в социалните мрежи. Нали, помните, започнахме с Facebook. Над 200 социални мрежи, вие имате възможност с едно кликване да изпратите всяко ваше видео и всичко, което вие сте подготвили като красива рамка, като ваш видеовестник и всичко останало. Използвайте видеоблога. Вместо да пишете, може да го кажете или да го сложите на видео. Това е ново, съвременно и се харесва на все повече хора. Всъщност, нашите инструменти са свързани така, че създават един безкрайен цикъл на успех. Това може да се каже, че е като един ваш собствен отдел, менеджерски по продажби или реклама. Може да замести един такъв отдел, достигаш до 50-60 такива, как да кажа, ваши сътрудници, ако е голяма компанията особено, които работят за вас сутрин до вечер, защото това работи 24 часа в денонощието и 7 часа в седмицата. Всички инструменти са взаимосвързани помежду си, интегрирани са в интернет и в социалните мрежи и те вършат цялата работа автоматично. Тоест, дори когато вие спите, те намират нови клиенти, привличат ги, включват ги в вашата база данни, дават информация, получават обратна връзка, дават им още информация, водят вашата статистика и още много други неща. Тоест, вие имате един, така да кажем, едно общуване бизнес на автопилот. Така, за кого са нашите продукти? Нашите продукти са за абсолютно всички. Ние сме в ерата на видеокомуникациите. Това е нещо, което вече завзема света. Тоест, както на времето бяха телефоните, след това бяха пейджерите, след това мобилните телефони, така в момента видеокомуникация е следващото нещо, което се използва от хората по цял свят. Затова всеки един обикновен човек може да го използва за споделяне, за общуване. Всеки бизнесмен може да го използва за една безумно ефтина реклама в интернет, която накрая може и безплатно дори да излезе, благодарение на печалбата, което се постига от всичко това. И може да се използва навсякъде по света. Това е наистина глобален пазар. Както казахме, дори да нямате собствено устройство, вие също може да го направите. Кой използва продуктите на компанията TalkFusion? Много компании. Като започне от списъка на Fortune 500, това са най-големите, най-сериозни компании, сред които са наши клиенти като Toyota, DHL, Mercedes, но и много други, и се стигне до обикновени малки компании или пък дори благотворителни организации и всякакви други, които се занимават с най-различни видове дейности. Те решават кой как да го използва. В България Бургаския свободен университет е наш клиент от началото на годината, го използва за дистанционно обучение и провеждане на международни конференции. Също фирма Крупал, която прави първия и единствен за сега открит мол в България, мисля, че на Балканите дори. Плама Плевен, знаете, българския конкурент на Лукойл, нашата рафинерия, ФИС в София и още много други малки и големи компании. Това няма значение, всеки има право да си го използва когато и както иска и за каквито предназначения. Така, продължаваме нататък с възможностите и предимствата, които ни дава продукта. Какво дава продукта? Значи, в света се променя се и бизнеса. Вие виждате, че все по-важно става личното взаимоотношение, личната връзка и доверието между хората, между клиент и производител или продавач и така нататък. Затова нашите инструменти, нашите продукти изграждат отношения, било то лични, било то бизнес отношения. Дават възможност да се усилва, да се задържи лоялността към вашата марка. Тоест, може да ви намери потенциални клиенти, които да ги превърне в постоянни, а постоянните да ги превърне в лоялни. Дава ви обратна връзка. Вие научавате хората какво мислят за вас или за вашите продукти и вашите услуги. Дава ви възможност да увеличите своята реклама и да увеличите своята ефективност благодарение на ефективността и уникалността на тези инструменти, които се отличават от всичко останало. Задържа клиентите и партньорите и дава възможност да държите всички в течение на това, което искате да им кажете. Независимо дали са ваши лични и познати или ваши бизнес партньори. Както се казва, цялата мощ на видеото вие имате в своите ръце. Как ще използвате, решавате сами. Продължаваме напред с следващия слайд, който е свързан с компанията и нейния собственик Боб Рейн. Както се казва, преди да се доверите на някого, трябва да го проверите. Затова ще ви кажа няколко думи. Компанията TalkFusion е създадена през 2007 година, няма никакви задължения, това е официално. Тя е създадена от Боб Рейна, който е инвестирал 50 милиона собствени средства. Тук и продължава да я развива успешно, вече 6-та година. Тя е лидер в комуникациите, особено с новите продукти, които ще излязат всеки момент. Това просто ще загърби много сериозни компании и всички вече признават, че това е следващия лидер, следващата милиардна компания на пазара. Основателят Боб Рейн, освен това, е бивш офицер от полицията и е бил не само
започнал като партньор на други компании в преките продажби, а сега е собственик на такава компания, така че той много добре разбира, че етиката в взаимоотношенията е много важна. Компанията има клиенти и партньори в повече от 140 държави, всъщност те са вече към 215. България е сред първите 70, с което ние много се гордеем. Както казах, спазва най-етичните норми, освен това се занимава активно с благотворителна дейност, лауреат на много награди и други такива почетни, да го кажем, пак като награди, но нали, ударена почет за това, че е свършена такава благотворителна дейност и е поставен участник в новинарските заглавия не само на местно и републиканско, а и на световно ниво. Продължаваме нататък и сега ще говорим за компенсационен план и за пари. Всъщност компанията ви предлага още една възможност. Първите две възможности бяха първо вие да използвате продуктите на компанията за лично споделяне и общуване с ваши близки, приятели, познати, съмишленици и така нататък. Втория вариант е вие да използвате за много ефективно, бързо и ефтино развитие на своя бизнес в интернет, чрез използване на нашите видеокомуникационни технологии. Третия вариант, компанията, която предлага, е вие може да станете провайдер, т.е. сътрудник-разпространител на компанията. Давайки информация за това какво предлага компанията, ето всички тези три възможности, вие може да получавате до 7 вида доход. Може да се ограничите до един. Това е личен ваш избор. Така, преди да продължим нататък, искам да обърна специално внимание на тази страница. Компанията, още веднъж ще го напомня, спазва най-високи етични норми, за което тя е лицензирана в най-големите организации, свързани с преките продажби, като DSA, BBB и Дубайската асоциация за директни продажби. Затова компанията държи да каже, че ние в момента ще говорим наистина за много сериозни суми. Да, и те могат да бъдат постигнати, но те не са гарантирани. Затова компанията държи да каже, че да обяви отказ от гаранции. Т.е. че вие за определено време и достигайки определено ниво, ще печелите определени пари. Вие може да печелите повече даже, но може и по-малко. Всичко зависи от това какво намерение имате вие да правите този бизнес, колко време отделяте и колко сте готови да го правите като време и като лична цел и личен план. Всичко друго, всякакви други, как да го кажем, всякакви други гаранции, че вие ще получавате, са въвеждани в заблуждение. Всички тези информации вие може да я прочетете допълнително на страницата на сайта на компанията. А ние продължаваме с първия в света компенсационен план с моментални изплащания. И така, компанията предлага три варианта на клиентски пакети, с които дават различни възможности за използване на продукти. В зависимост от това, с какъв пакет ваш близък, познат или човек, който по ваша препоръка, какъв пакет се закупи, за да използва видеокомуникационните продукти на компанията, тя ви се отблагодарява моментално с 10, 20 или 60 долара. Защо са различни сумите, ще видим малко по-нататък, но най-важното е, че компанията е първата единствена в света от над 75 години съществуване на бизнес с преките продажби, която има собствена банкова система, където се начисляват парите и която ви дава ето такава карта виза с вашето име, с годност, с security код, се ударя с чип и така нататък, с който вие може да теглите парите си по всички точки на света. Тоест, дори вие да се намирате в Каспичан или някъде другаде в България, вие имате възможност да получите моментално парите си. Представете ли се за каква компания става въпрос? Моментално означава 3 минути след извършване на сделка. Тоест 3 минути след като някой клиент на компанията закупи пакет за използване по ваша препоръка. Тоест, независимо къде се намирате вие, било то в Европа, било то в България, било то в някой село или град, имайки само устройство и интернет, вие може да правите бизнес с компанията и моментално да получавате парите си. Това е голямата новина за нашия бизнес. Така, нашия бизнес, освен това е екипен. Не е само самостоятелен, затова компанията ни дава възможност, освен да включваме лично нови клиенти на компанията, също така и да си набираме и помощници. Помощници по цял свет. Ето аз, например, вас ви каня да участвате заедно в мене в този бизнес. Но аз не мога да бъда навремен в България, в Германия, в Франция, в Аржентина, в Южна Африка или някъде другаде. На мен ми трябват помощници. Компанията ми дава възможност да набирам помощници, като тези помощници ще имат възможност да набират свои помощници. И така в неограничено количество по целия свят. И това в най-сериозния бизнес, в най-новите видеокомуникации. Представете ли си каква бомба изобщо е това нещо? И така,
Ние трябва да ви кажа, че ние тук имаме бинарен модел, който се състои от два отбора, ляв отбор и десен отбор. И в зависимост от разпределението на стокооборота в двата тези отбора, вие получавате своите комисионни. И така, какво трябва да направите всъщност? Ще дам пример със себе си. Аз се обадих на най-добрия си приятел. Наско звънна и му казах: приятелю, тук има една интересна информация, един нов бизнес, който започва, аз съм вече в него, може да се печелят няколко стотин долара на седмица. Интересува ли ти? Той каза: да, дай да го видим. Какво направих аз? Отидах и му показах такава кратка презентация, около 30 минути, също както на вас в момента. Той видя и каза: да, това ми харесва, имам хора, на които мога да го предложа, и той се включи ето тук, от тази страна. След това, понеже ние имаме бинарен модел, както казах, разпределението на бонусите зависи от работата на двата отдела, аз отидах при моята роднина Таня и казах: Таня, има възможност да спечеля добри пари. И Таня каза: аз хубаво, в момента нямам парична възможност, но тя видя всичко, хареса и намери начин да се включи и тя взе своето място ето тук отдясно. Запомнете, всичко, което ви трябва, това са двама лично включени партньора. Само двама, за да стартирате бизнеса и да получите онези бели виза карти, на които се начисляват вашите пари, и да получите мигновен, моментален достъп до вашите пари. Това е. Оттам нататък ви имате два варианта: да включите клиенти или да включите, как да го кажем така, помощници, които също имат правото да се обучават, да показват възможността, системата, която ние имаме за сериозни доходи тук в нашия бизнес, и всеки, който реши да се възползва от системата, да продължи да я прави в неограничено ниво. Ето това е нашия сериозен бизнес. Така, силата на удвояването. Когато казахме, имате вие ляво и дясно своите два екипа, които работят, и когато в ляво и в дясно се появят по един на едно ниво, се получава ето това, което се нарича цикъл. Тоест, и този цикъл, затваряйки си, ви дава 25 долара. От 25 до 75 долара. Това също беше и в предния вариант, когато вие включвате един партньор вляво и един партньор вдясно. 25 до 75 долара. Така, ако обаче вие направите 10 цикъла в рамките на една седмица, вие ще получите 250 долара. Ако направите 100 цикъла в рамките на една седмица, вие ще получите 2500 долара за една седмица. Да, някой може би ще каже, че 100 цикъла не са никак малко, но имате преди, че това не са лично ваши партньори. Ако имате, това са партньори на вашите партньори, на техните партньори. И понеже вие не знаете кой ще се включи тук, ако се намери някой сериозен смисъл, някой, който види възможността, тази сериозна възможност, и вместо да се чури става или става, вземе, че просто го направи, тогава нещата се развиват много бързо. И вие при това положение получавате ето тук 2500 долара за една седмица. Не е лошо, като печалба за една седмица, нали? И вижте сега, улавяте ли възможността? Ако тези 100 човека, всеки от тях включи само по един партньор в следващата седмица, който е напълно вероятно, тук ще се получат 200 и 200, общо 400. И вие отново ще спечелите 2500 долара. Но ще удвоите партньорите си. И когато по следващата седмица те включат още само по един партньор, вече ще имате 400 партньора в отбора си и ще спечелите 5000 долара за една седмица. Тоест това се удвоява. Получава се нещо като снежна топка, с която започвате и после се превръща в лавина и няма спиране. Освен това, компанията ни дава още много хубави допълнителни бонуси. Затова, че вие сте дали възможността на някой да се възползва от бизнеса на компанията TalkFusion и той види и реши сериозно да го развие, вие печелите 10% от комисионната. Представете си, че имате партньор, който е направил 1000 долара. 100 долара са ваши. Той е направил 10 000. 1000 долара са ваши. Това не са от неговите пари. Компанията ви се отблагодарява с 10% от това, давайки от собствените си пари, за това, че вие сте помогнали този човек. Фонд за лидери. Това тук е много важно, защото когато вие стигнете определен стокооборот и вземете едно място в стълбицата, в нашата кариерна стълбица, който е малко над средата, вие влизате в кръга от хора, след които компанията разпределя от 1 до 2,25% от световния си обем на оборота. Тоест, вие ставате нещо като акционер и това е милиардна компания. Значи, частичко от този милиард може да бъде ваш. Ето тук постоянен пасивен доход, това е много хубаво нещо. Помните ли вие къде бяхте преди една година, какво работихте? Аз, например, преди една година включих моите приятели Наско и моята роднина Таня, и които от тогава, ползвайки до сега продукти на компанията TalkFusion, плащат всеки месец една символична месечна такса и една сериозна част от тази месечна такса идва при мен. И това е само за тях, а за всички останали също се получава и с вашите партньори.
всички, които са под вас, вие получавате всеки месец пари за една и съща свършена работа, която е направена още преди година, а може и повече. Ето ги нашите нива за потенциали на постигане на печалба. Така наречената ни кариерна стълбица. Ако вие започнете в началото и сте, да кажем, клиент, който е включил двама-трима партньори, защото те са видяли той какво прави и им харесва да използват инструментите, лекичко за една година вие можете да спечелите първите $1200. Но ако искате да правите сериозен бизнес, аз ви препоръчвам да се катерите нагоре по кариерната стълбица и да стигате нива, като, например, ето тук Blue Diamond, ето от тук, от това ниво, до горе, сега ще ви го покажа, ето от това ниво тук, до ето тук горе, е този куб, за който говорихме, от 1 до 2,25%. Ето тук вече се разпределя 1, тук са 2,25% от световния оборот. Ето това е вече клуба на милионерите. Стигайки до там, вие вече няма как по там нататък да загубите. Можете само да печелите, защото знаете, нещо, което е ново, което е атрактивно, което е уникално и се развива, няма как да остане назад. Така, продължаваме нататък. Освен това, компанията ви предлага допълнителни доходи. Ето сега, 3 звезди, това е когато вие сте направили 20 партньора в ляво и 20 дясно, т.е. 20 цикъл в рамките на една седмица. Тогава компанията, освен $500, които ще получите за 20 цикъла, ви стартирате участието си в Mercedes треската и компанията ви, ако го задържите така 4 седмици подред, получавате чисто нов Mercedes, за който компанията ви плаща $600 за лизинга. Диамант, това са 100 вляво и 100 вдясно, получавате $2500 за седмица и отделно еднократен бонус от $1000. Двоен диамант, това са 150 цикъла, троен диамант, това са 200 цикъла, тук получавате $1000 и пътешествие до вълшебния свят за двама Stock Vision, това са Хаваите, 4 дни, 3 нощувки, пълен all inclusive, 5 звезди, обаче истински 5 звезди, не български, и платени самолетни билети. Диамант елит, това са 250 цикъл в рамките на една седмица и получавате еднократен бонус $5000. А от син диамант нагоре беше клуба на акционерите, който аз ви показах, където се печелят вече сериозните пари. Така, продължаваме нататък и стигнахме до най-важната част. Вие видяхте какви възможности дава компанията за използване на продуктите и за правене на бизнес и получаване на бонуси. Затова, какво трябва да направите, за да може вие да се възползвате от всички тези прекрасни неща? Много простичко. Еднократно ви на живот си да инвестирате $30. С тези $30 вие вземате своето място в бизнес системата, получавате своя номер в партньорската програма, вземате своето място, получавате своя сайт, където са всички документи, където може да използвате, да се обучавате, да получавате информация, да сте течение винаги нещата и най-важното, че вече може да правите бизнес и да каните нови клиенти или свои помощници на компанията да получавате определен вид бонуси. Така, но, за да продължите нататък, т.е. не но, това е достатъчно за да го правите. Но ако искате да получавате сериозни доходи, най-важното да използвате продуктите, аз ви препоръчвам да си изберете един от продуктовите пакети след това. Защо? Защото това прилича малко само да си купите мобилен телефон и да не го включите към мобилната мрежа, към оператор. Но си го обаче не го ползвате. В същия начин, след това вие можете да изберете един от тези 3 пакета и с тях да получите допълнителни достъпи и различни достъпи до използване на инструменти на продукти на компанията, а също така и до бонусна допълнителна схема, понеже всички неща, за които говорихме. Така, ще започнем и ние тук имаме един начален пакет, който е $125, смешна сума, както казваме ние, студентски вариант за хора, които искат да започнат, но тук вече имате възможност да използвате, тук не вече, а все още имате възможност да използвате само видеоимейл. Може да спращате колкото искате видеоимейли, всеки ден, както си искате, на когато си искате. Но имате минимален също обем от продажбите, които получава компанията. $125 и $20 месечна такса плащате за използване на продукта. Когато сте на $30, вие нямате месечна такса, но не ползвате и продукти. Изпълнителския пакет, ако имате такава фирма някаква или свой бизнес, препоръчвам ви 250, защото изпълнителския пакет той е $250 на цената един касов апарат, $35 месечна такса и той включва достъп вече до всички продукти. Т.е. вие може да получите пълната палитра и пълната мощ на видеото в своите ръце. Имате възможност за един собствен шаблон да поръчате на компанията,
Имате също ограничен обем продажби, но не е лош като за начало и възможност да стартирате бонуса за Mercedes. Също така имате възможност, освен вас, още 4 ваши партньори едновременно с вас да използват всичките продукти на компанията. И елитният, който аз препоръчвам винаги, компанията препоръча, защото това е най-сериозният пакет за правене на бизнес. $750 еднократно, плюс $35 месечна такса. Включва достъп до всички продукти, и тези, които са направени, и тези, които ще бъдат направени. Също така имате 3 индивидуални модела на рамка, което да използвате за вашето видео. Един абсолютно оригинален, на който дори няма щампата Talk Vision, и максимален достъп до всички бонуси. Понеже компанията счита, че след като сте тук, вие наистина сериозно правите бизнес, затова ви дава достъп до абсолютно всички максимални бонуси, които може да получите съответно и получавате квалифицирането за бонуса Mercedes. Затова моето предложение на всички, които искат да правят сериозен бизнес, е елитния пакет. $750 еднократно на цената на един лаптоп, както се казва. Аз съм на този пакет, моите успешни партньори, които се занимават сериозно с този бизнес, са на този пакет. И така, тук вече ние приключваме. Аз приключвам моето обращение към вас, моето показване и ще обобщя. Какво трябва да направите, за да можете да се възползвате от вълшебната възможност Talk Vision? Мисля, че вече се убедихте, че това не са празни думи. Станете независим партньор само с $30. Заемете своето място и възможност да стартирате бизнеса си веднага и да печелите първите си пари. Изберете си продуктов пакет, използвайте продуктите. По този начин всички ще видят как вие използвате как ги използвате. Освен това ще ви питат откъде сте ги намерили, какво е това нещо. Така че по този начин вие ще може да го рекламирате много по-добре. Станете бронз 2 за 72 часа. Бронз, помните, това е първото. 2 човека в рамките на 3 дни. Ние ще ви помогнем, ние ви го препоръчваме и ще ви помогнем да го направите. Отделяйте на бизнеса от 7 до 10 часа седмично, но продължение поне на една година. Не на една седмица, не на един месец. Отделяйте повече време и след една година ще достигнете позиция, от която вие няма да искате да се върнете. Гарантирам ви, аз съм година и 3 месеца. Участвайте в системата за поддръжка. Участвайте в мероприятията на компанията, в обучителните мероприятия, в събиранията, в презентациите и всичко, което дава компанията като възможност, подкрепа, поддръжка, сапорт, както сега е модерно да се казва, за вашия бизнес. Това беше от мене. Обърнете се към хората, които са ви поканили, за да видите тази информация. Поговорете с тях, вземете своето решение, но е ясно след всичко, което видяхте, че тук няма какво да се мисли. Само за $30 вие може да се включите в един уникален международен бизнес. Бизнес, който да осигури не само вас и вашите близки, но бизнес, който може да осигури вашето поколение, вашите деца и вашите внуци. Всичко хубаво и до нови срещи вече като пълноправни партньори.